беше много интересно и беше нещо по-различно. По-дълго, но за сметка на това компенсира актьорската игра, която наистина беше топ. Тези 3 часа минаха за 30 минути. В смисъл, най-дългото нещо в цялото представление беше антракта. Декора беше уникален. Много се смях на това представление. Много забавно е от най-забавните представления, които съм гледал. Аз съм много възхитена от песните и танците. Беше много зашеметяващо. Тези хора такъв талант имат. Не са на песните и ще ми просто аз очина на сцената да почна да танцувам. Всеки има различен образ, всеки е различен и това ми хареса от това представление, че има много разновидности на любовта и как тя пак постига своето, да стигне до сърцето. И бих искала да го гледам пак. Уникална работа. Нещо много интересно, с много така различен поглед. Много ми хареса. Идваме от Бургас. С много размисъл за самите нас, за живота, въпреки че Шекспир е и много съвременен. Беше чудесно. Актьорите бяха прекрасни, режисерът беше невероятен. Плаках няколко пъти, развълнуваха всички, емоцията беше голяма и постановката беше невероятна. Истината за живота и най-радостно за младия екип, нали, към старите и младите, които се присъединяват, и е много приятно да се вижда и с удоволствие идваме, нали, на театър. Очарована съм. Просто нашите актьори са невероятни. Нещо различно. Просто не очаквах такова нещо. И много ми хареса. Шекспир наново оживя и беше много приятно за нас. Много ми хареса изпълнението на самите актьори. Просто бяха много естествени. Беше много оригиналност в тази постановка и много актуалност. Просто живота се показа тук.